И още от деня. Волен Сидеров и негови приближени нахлуха в сградата на Нова телевизия. Преминаха без разрешение през охраната в сградата. Не сме нахлули. Това е обществена сграда, нали? Това не е ядрена централа. Сградата, тъй като е частна, а не обществена. Помните ни представите за самоличност. Защо трябва да ви представите? Защото съм орган на реда. Защото съм окарши полицай Георгиев от 8 района. Документите ни представите за самоличност. Искам да се видя с Косара Михалкова, не с вас. Вие няма да ми кажете дали да изляза и да вляза някъде. Не ми губете времето повече. Къде отиваме сега? Няма време за вас. Тази връзка Нова счита за недопустимо поведението на лидера на Атака Волен Сидеров. Добре, аз ще го запомня, с вас ще водят дълги дела.